Здравейте, хора! Това е третия епизод и утре или днеска, ако имам свободно време, ще направя още едно видео. Сигурно съм зает. Пуснах на Last Delner. Около 25 ден. Моме кученце. Има и тук някакъв евент. Да, полицията. Сложи кученце. Да, ми само мъж и кученце. Бях сложил да се пекат. Вече мога да скипна зад. Тук да не хапим дървото. Вървам директно от новата продукция. Радио. Значи този дилъра иска да му помогнем. И така съм survive. Не разбрах много, ама ми показа там някакво. То ще ми покаже на къде да ходя. Сега съм в чаптера за оръжие. И готов ли съм? Готов съм. Имам вода? Нямам вода. Ще имам ли? Ще имам. Сега ли? Сега. За една бърза реклама отваряме пистолет. Само пистолет. Имаме съндъци, които няма да сега да ги слагам. Отиваме да помогна на човека. Тя има специална локация за него, по принцип сега. Мапа се отворила. Мога ли? Мога. И сега готова ли сте за анбоксинг? Какво ще ни се падне? Ще experience. Добре, хубаво. Как се взимат продукти? Не мога да взема още. Това се... Надявам се на хубави материали. Свършиха парата, свърши. Така, тръгнах да казвам, парите свършиха, но рекламите не са. От безплатното
Сега е време да гледате анбоксинг. Не анбоксинг, отваряне на бокс. Ще имаме бокс. Тъй. Надявам се на нещо хубаво. Аз не гледам. 3, 2, 1. Нещо хубаво? Нищо хубаво. Това са хубавите нещата си. Най-долу. Нищо не ми даде. Но това е хубаво. Ама не чак толкова хубаво. Сега имаме 3 левела. Да ходим по-бързо. Да имаме повече живот. Ето ли беше сам? Сега... Мотел. Да, поменили са го. Отиваме към Мотелус. Са новите неща. Той. Някои машини, които аз знам за какво се използват. Ако някой знае, може да се абонира. И да, най-важното нещо е да се абонирате. Безплатно е, помага на мен и канала ми. И отнема само няколко секунди. Аз ще правя още видеа. И ще вдигам още левел. Така. Веднага шаблонното. Взема чака бъчвата. То е бомбастик. Ще направим бомбастикус. Бам! Тук веднага трябва да щупя сърце. Да се дръпна. Си взема пъчкус. Май пъчкус. Те ще ми набират демидж. Веднага с 300 чета сме гледаш. Лутваме. Това е един от хубавите честове. Ако някой се пита, защо няма да отворя 300, 300 ще ви покажа. Тъс. Има едно зомби и лут няма. В мотела ще вдигна много експириенс. Се окачи. Па една ракийка малко бърза. Да има. Нашия хълца. Не са на хълца. Нашия не са на хълца, който трябва. Ще направя завъртане и шаблонова. Аз този много ръкавите съм справил, вече знам как се прави този бос. Как се минава. Нашия човек е тук. Но не бих му дал бандажи, а само заради мисията. Сега ще ме предаде. Бро, що ще ме предадеш? Ще ме пребе. Не пребе, предаде. А не, това не е тази мисия. Рунг, тук има една гранатка.
Имаме гранейто. Нашия му помогнахме. Мислих, че ме с камни. Щом има ето и, значи не... Щом имаме той, значи не ни е скъмно. Много ми харесва тази игра. Графиките са много хубави. Сега най-разумното е да се молим той да се щупи. Или пък да не се щупи. Защото там... Точно там е силно. Щупи се добре. А ще ги загря. Не наут. Сега. Вземем помпастикус. Става много мъничко до 11 лева. И ще отворя Bullpaint. Това е едно от най-хубавите неща. Опа! Знам, че казах, че консервите се събират. А това е много хубаво предложение. Дори се очудих, че го имам в себе си. Имам гранейтус. Имам пистолетче. Батерия! Батерия е едно от много ценните неща. Разменям тук някакви неща. Само най-хубавото се взима. Това да запомните. Тук ако това се отвори. Мисля, че... ще се отвори май. Отваря ли се? Добре, не се отваря. Сега че да се е щупило. Аз мога да го щупя. Аз може да го щупя. Спърват. Тя ме е наполовина. Няма цели. Казват ни, отиди вкъщи. Аз още ще обирам тук нещата. Не са чували за обиране. Гумичка, гумичка! Кое ще бъде по-малко ценно от гумичка? Всичко ми е ценно. Но той ми е най-безполезно. Килкус. Сникването. Сега шаблано на ланшот. Другия на ланшот ще го направя. Ами интересно, къде взимам тези въжета? Къде зомбите си ги вземе? Това е един много добър въпрос. Биха казали повечето хора. Но най-хубавото от тука. Тикет. One ticket. One ticket. Гумичките, които са ето и, са мега важни. Оха, едно хубаво пиленце. Оглозгах. 15 лево. Евентус. Но той не мога да го правя. За някои евенти. Това е евент 19 септември. И... да, е строго. Чак! Може за обигане. Как ми предлага колко са реалистични. Много яко изглежда.
300 бързо! Давай, Петя, да изчезнал той нещо. Той, знам, че никой не знае, но той е конвоя. Конвоя е мега хубаво нещо. По-хубаво почти от всички. Без бункер Алфа. И до антената имаше нещо там. Иначе от първите локации много хубаво. Айде славно. Сложи го тук да се правят нещата. Сега подредба. Това се оборудвам. Тук просто материалите тази се хвърлят. Къде се оръжият? Гранатата спада към оръжието. Чекай, той не спада. Булвинките те не спадат към материалите. Сега, не е важно. Ще бандажа. Тебе. В мене. Също. Той тука. Трябва да се оборудвам. Днеска. Ще взимам. Взимам си. Патрак. Взимам си. Мачете. И се оборудвах. Това е най-доброто оборудване за един нуб. А ние не сме нубове. Ние сме про. Така, сега. Къде е дървото? Лека по лека дървото ми свършва. А това е от събираното на река. Тук, сега. Така. Ето не се прави. И отиваме към конвоя. Конвоя е много важно нещо. Go to convoy. Колко стане часа? Почти 11. Ще има време май за второ видео. Зомби. Toxic Carbonation. Най-досадните зомбита. За малко чеш да станем той, дето е досадно. Да те наплюе. Почваш да миришеш. Така не можеш да сникваш. Става ми много хубаво. Дигнах си левел. Какво хубаво. Само като видях ето и нещо, той и той ми стана хубаво. Защото стилът е мега рядък. Само от определени места може да се взема. Не отиваш там, ходиш, вземаш и ти дава. Този ключ също е мега рядък. Не мега, ама е едни от трудните неща хубави за взимане. Има една локация, която беше доста хубава. Гледал съм, ама не съм играл.
на други ютубъри. И тя... Това би трябвало да... Да, това е кода. И доколкото съм гледал, трябва да стане с 100 лева, за да може да... То са го направили по различен. Сега преди беше отиваш, даваш мега много материали и си там. И можеш да ходиш в локацията. А сега е много различно. Сега тази 100 лева. Това, за който не знае, не е хубаво. Той няма да прибързам да го вземам. Това е картечница. С нея ще извикам 50 милиона зомбита. Ще иска да ме... Ще ме гонят. Защото аз съм човек, не съм като тях. Разменям някои неща. Как да си дадеш тези хубави неща? Охо-хо! Стана ми лошо само като дадах той. Тъс как да мога и от други места да я взема. Кое мога да дам? Кое? Пистолета не мога. Лъжините не мога. Тиксата. Ще ме заболя, ако ги оставя. Той обаче няма да ме заболя. Просто някои неща, само като ги видя, че ги оставя, ме заболява. Дичка. Сега гледайте как се бейтват. И почвам да бегам, бате. За живота си. Да, щупиха ми една тениската. Така се прави. Нещо хубаво. Евент. И моторус. Няма моторус. Но имам крака, с които мога да ходя. Но ми трябва моторус. Просто ми трябва моторус първо. Може да си го вземеш като багаж, да носиш допълнителни неща. Второ, може да ходиш на локации, които не можеш да ходиш пеша. Една локация. Второ, може да те предвижва. Пето, трябва ти куче, който ти помага. Ще е много хубаво, ако имаш куче. Та с масичка много бързо бачка. Време да оставим хубавата стока. Тук после ще го оставя, защото нямам място. Местето почват да ми свършват. Лека. Аз понеже казвам ви късно, чак да го направя. Е хубава подредба. Например, това са електронни неща. Това е стила, аз там го слагам по принцип. Това е, че почва да заприлича на хубава подредба. Така. Това така се прави. Поне аз така го правя. Който иска по друг начин. 20 болчета. Мега хубаво. Свърши място за. Който иска да се го прави по друг начин. Аз поне така ще го правя. Так. Тук стои съм готов. Тук стои не съм готов. Чакай да снимам.
Да, жертвам на дъската. Не, няма да е. Ще оставя. Че аз се разтоварих, че пак взех някакви неща. Това е хубава подредба. Да подреди по правилен начин. Тези са направените материали. Тук пак са ненаправените материали. Това отива да бъде правено на стока. Тук въже. Тук. Що не ти? И така вече си имаме хубава подредба. Слагаме да направим молков. Ако ви е харесало видеото, се абонирайте, дайте лайк, subscribe, споделете го. И има едно първото ми видео, там може и коментар, ако искате на него. Аз бях Боян.